Fica mal cheio daqui. E na pica do pão, e mal, mesmo será assim. Ama să șuite că să șuite. Să șuite така факти, нещо има дупчето. Той се смила. Не уличи дърме. Вини се бути билет колко официално, нали? Няма да такова, всичко. Не, то по силата не минава. Слушай, Тези по сушника не минава. и ти сутрин с това. Хлое, в такова, пращи се това. Не знаете, знаете, Аз съм виждал как гърмат с патрон да подпадат в ръкана. Подгърна на цялата лъвката и то къвто и коза, колко зимени през него се смисля. Тогава бил яко. те върят такъв смътия с шумишата, защото не се пунта... Те се пръскат надалече, бе. Надалеч се пръскат. Пръскат се, ама той го гръмна от 20 метра. Много е. 20 метра, като знае така, как се Пръскат. И дай като ви. Значи бега срещу мен и мъргия чава. Ще се ранят и се оплаши. Дръченицата гръмна страна е хули. И както тестата на две. Ево тук минава на две. И то ванката му този скумава. И то, който гледа от ръбата, качва и да ти пътиш, че се придвини. И да бахо, майка умиря. Така му слага едно. После гилда. Убирам миха и не малко всички. Там, айде пак. Как се правят номер? В спортна работа. Пушки дето да стои. Кажи какви са Хлобърко и патрони с спортна... Кажи как правят номера, бе. Кажи как правят номера в мишени. Мръсно да си направят. Да не може да отселиш. Дето за мишените. Как правят номера, бе. Това не може да се това. Да си правят някакви